Добро утро, хора! Надявам се, че ги хващам в прекрасно сутрешно, слънчево, много заредено настроение. Почти сме вече към края на седмицата. Аз си пътувам към работа и днес темата на размишление е всъщност за последствията от нашите действия и по-скоро за една машинка, която сме прибрали в някъде в чекмеджетата на нашите бюра и се сещаме много рядко за нея. Това е един калкулатор за последствията, така наречен от мен. Какво имам предвид? Имам предвид, че повечето хора, без значение какво правим, какво се занимаваме, за кой работиме, какво развиваме и така нататък, доста често пропускаме да правиме тази бърза сметка, ако направим конкретно действие, до какво ще доведе то. Ако направим конкретно действие, реално погледнато как би навредило или би помогнало на нашия клиент, клиента, който всъщност ни дава тази работа, която вършим към текущия момент. И доста често правиме някакви неща, често разбираме, че има проблем или пък не разбираме, че има такъв, и доста често в сметката не вадиме този калкулатор за последствия, за да сметнеме аджеба, ако в момента пропусна еди какви си стъпки в процеса, както вчера ви показах в лайфа. Спомняте ли си с електрическата инсталация на този талоран, който беше омазан, всичките му букси бяха счупени, пиновете от бобините бяха извадени и така нататък. Реално погледнато, ако човека, който е направил това нещо, си беше извадил просто калкулатора за последствия, най-вероятно нямаше да стигне до проблемите, до които е стигнал, и най-вероятно нямаше да има допълнителни разправи със собственика, защото реално погледнато можеше да сметне, аджеба, ако аз остава така нещата, най-вероятно тази кола няма винаги да идва при мен, а може би и доста скоро тя ще отиде в друг сервис. Сервис, който всъщност да чекне нещата, от които аз не разбирам. И когато те видят и ако са по-адекватни от мен, най-вероятно ще научи и собственика за това нещо, най-вероятно ще си имам и проблеми. Така че може би е по-добре да препоръчам и да отстраня въпросните повреди. И не ме разбирайте погрешно, приятели, доста често дори клиентите, дори хората, които ви дават работа, не разбират за мазалото, което вие сте направили. Има един единствен проблем обаче, че не винаги е задължително клиента да е съдника, който да казва ето тук си сгрешил или не. Ами по-скоро по-големия проблем е, че доста често ние сме си съдници, доста често ние си носим и си дърпаме тези товари с нас, и тези товари са нещата, които ни карат нощно време да се будиме и да си казваме, можеше да стане по-различно, можеше да стане по-добре, можеше да си свърши работата в пъти по-добре, и тогава идват оправданията, които всъщност мозъка ни измисля, за да ни накара да се почувстваме по-добре. Оправдания като еми той клиента си е такъв, ако му бях казал, нямаше да даде достатъчно средства, той за други неща си спестява нещата и така нататък. Много добри стари павета. Замисли се, ако и ти си оставил калкулатора в чекмеджето и ако не смяташ последствията, замисли се кои при теб са тежестите, които си дърпаш. Замисли се последния път, когато някой клиент не беше доволен, замисли се защо всъщност той не е бил доволен. Замисли се какво е можело да направиш повече. Замисли всъщност, след като си разбрал, че някой клиент не е доволен, реално погледнато
какво си направил, за да не се повтаря тази ситуация. Надявам се, че това кратко видео е било полезно за вас. Ако е така, цепнете един палец нагоре. Надявам се все повече хора да са отговорни към това, което правят, и надявам се калкулатора за последствия да вземе челно място на бюрото точно до касовия апарат. Защото каквото и да си говорим, ако касовия апарат не беше задължителен, т.е. ако НАП не го изискваха, и той щеше да е в шкафа. Така че създайте си вашия НАП, изкарайте калкулатора за последствия на челно място на бюрото, и винаги когато правите нещо, правете първо простата сметка на този калкулатор. Пожелавам хубав и усмихнат и прекрасен ден, приятели, до нови срещи!